Добре, мамо. Айде ще се чуем. Извинявайте. Марк. Дай една идейка. На ръба е. Навън. Поне Чичо Коста чака. Чака ли? Извинявайте. Е чакал. Е чакал? Доколкото мога, на свалено положение. Камера и звук работят. Ела след обяд да ме вземеш. Глупости. Не бърках. Ма ти сигурно не знаеш. Той наш Борис е тук. Нали, покрай погребението на Франция си дойде. Умирам от глад. Ако не ти бях звънал, фаталният ти край беше сигурен. Обаче виска... Вис. Мерси. Пак не здраве. Първият имаш и разбил сърцето. Представяш ли си? Изневерил и... Кучето в кадър не ни ли притеснява? Извинявам се. Какъв точно ти е проблема с Чичо Дим? Гъди, къти.